Оф, къде е Ани? Предавам се! Къде е Ани? Ани! Какво стана? Ще ти разкажа първо много свободи. Внимавай. Ами аз бях се скрила, докато ти броиш, бях се скрила в спалнята. И? И едно момиче почна и дойде от някъде, не разбра. Тук никога няма да ме намерят. Добре. Слънче. Коя? Ани!